Писналите да си постоянно изтощен, да усещаш как енергията ти изчезва, фокусът ти се губи, а и увереността и тя не е това, което беше. А и какво се случи с човека, който се чувстваше непобедим и с радост приемаше предизвикателствата? И в крайна сметка, възможно не това да е просто една нормална част от остаряването. Нека ти кажа, не, това е твоето тяло и то ти показва, че нещо му липсва. Защото всеки ден стресът, лошото хранене и липсата на правилната подкрепа взимат своето. Нивата ти на тестостерон спадат, енергията се изчерпва, а мотивацията тя просто изчезва. Но какво ако можеш да промениш всичко това? Представи с това да се събуждаш презареден, изпълнен с енергия и мотивация. И да си фокусиран и продуктивен не само за няколко часа, а за през целия ден. И решението не е в още кафе или енергийни напитки. То е в правилната комбинация от натурални съставки, които работят за тялото ти. И ето защо създадохме формула, която комбинира 16 мощни супер храни, всички които са насочени към възстановяването на мъжкото здраве. Като ашвагандата доказано намалява стреса и умората, мака за повече издръжливост и възстановяване и също така за повишаване на либидото. Спирулината, която е натурален източник на сила и енергия за през целия ден. И това не е всичко. Например, лъвската грива е перфектна за кристално ясен ум и концентрация. Куркума е активен въглен за детоксикация, борба с възпаленията, както и още много други. И всичко това сме го събрали в нашия Atlas Blend. Формулата му е създадена за да върне на тялото това, което времето, стресът и изтощението са ти отнели. И без празни обещания, а само доказани съставки, които работят за теб. Една лъжичка на ден. Това е без сложни режими и без тази постоянна зависимост от кафета и стимуланти. И ако си готов да върнеш енергията, издръжливостта и фокуса си още днес, може да си поръчаш нашия Atlas Blend. Като повече, може да разбереш, като цъкнеш на линка.